Припомняне, че може да ни слушате и по радиото. 95,7 за София, за района на Велико Търново и Кюстендил 97,1, 98,2. По интернет с Радио Нова Нюс навсякъде може да ни следите. Разбира се, че и вестниците, и видеята, които ще ви показваме в прегледа на печата, са доминирани от снежната и не само снежната обстановка в страната. Знаете, в Смолянско бедстваха заради наводнение и силен дъжд, а не сняг. И там заваля сняг малко по-късно през деня вчера. Така че актуална информация и в рамките на печата и разбира се малко по-късно. Ето как звучи едно от заглавията. Реки глътнаха сгради и коли в Родопите, преспи затиснаха севера, десетки селища без ток и пътища. 24 часа и въобще всички издания съобщават и за дървена ваканция на места за учениците. Реките в Родопите преляха след денонощия порой, повлечени с сгради, коли, мостове, откъснати с села заради отнесени мостове и малки пътища, тръгнаха и много свлачища. На север пък преспи затиснаха селищата, коли закъсаха в преспите. Струшени стълбове оставиха населени места за часове без електричество. Показвам ви част от снимките, публикувани в 24 часа. Инфраструктурата на индустриалната зона в Смолен е повредена и достъпа до предприятията там е силно затруднен. Следващата снимка показва в Враца. Заради тежкия сняг тролейбусите там често закъсваха през вчерашния ден. И още село Чакаларово, предошлата река е отнесла част от главната улица на населеното място. Това е в селото. Да, вътре. В Монтана има много изпочупени клони, някои са паднали върху автомобили. Цяла сутрин вчера машини са разчиствали прохода Петрохан, след като там падна и лавина. Разказахме ви в новините. Килната към реката сграда в центъра на Смолен няма как да бъде спасена. Собственика я разказва, че друга полумасивна постройка му е била отнесена през нощта и двете не са застраховани. Всъщност, да видим репортажа на Нелия Веселинова за района на Смолен, където и Родозем е най-тежка обстановката и всъщност тези кадри са оттам. Не заради снеговалеж, да. Заради придошлите води на реките, които преминават през тези населени места и всъщност къщата, която виждате в момента, е отнесена буквално от реката. Анелия Веселинова, сега. Къщата на Енисей вече е опасна за живеене. Падналите дъждове активираха огромно свлачище, което подкопа основите. Милиметър, милиметър, милиметър и сега от милиметър доста пропадна и завлека тази стена тук надолу. Живеете ли в тази къща? Да, живеем. И тази вечер се махаме от тук. Още няколко къщи висят на стръмен склон. От община Кирково са предложили на всички общински жилища. Това обаче не е вариант за пострадалите. Ето тук е тая другата, тук като тръгне едно, ще тръгне всичките. Ето. Всичко отиде по дяволите. Е, особено тия хора са направо някакъв ужас. Как ще седат вътре, как ще живеят, не знам. Малко по-насевер, 5 чужди туристи са откъснати от света в ловна хижа край язовир Студен кладенец. Пътят към тях е отнесен. Това са туристи в ловната хижа, в ловното стопанство в Момчилград. Да, имате ли някаква информация от тях? Добре ли са? Къде са? Какво са? Да, добре са и на територията на цялата област. Нямаме информация за бедстващи хора. Под вода се оказа и едно от училищата в Момчилград. Наложи се няколко часа пожарникари да отводняват мазето на едно от училищата в Момчилград, училище Никола Вапцаров. Повече от 2 метра вода беше се събрала в парното отделение. По данни на 2 хидрометеорологични станции в областта са паднали над 400 литра на квадратен метър сумарно. Дъждът е валял в продължение на над 24 часа. Голям дъжд, вятър имаше, дъжд имаше, тук къщите някакъв ад. Затворени пътища в областта няма, по свлачищата се работи. На точките също има екипи, които работят и са разчистени, тъй че няма ограничени населени места без достъп. В района на Крумовград са наводнени и електроподстанции. Екипи на ИВН работят по авариите. Ники Василковски, репортажа за Кирково беше това. Нелия Веселинова следи района на Смолен и Родозем. Снимката, която ви показахме преди това, ето я пак. Присъства и в нейния репортаж. Вижте. Ясен и семейството му с отчаяние гледаха как реката подкопава и носи част от постройките им от дърводелския цех. Виждам, че очите ви са насълзени. Насълзени, защото 2005, 2015, 2016.
До кога? Какво означава това поредно бедствие за вашия бизнес тук? Първи клас, на нула. Отида по стройките от директно отдолу в реката. Цял вечер се мъчим да ги спасиме. Тук насипвахме пясък, правихме диги, но сутринта се оказа, че водата преля и ги дръпна в реката. Свлачища и компрометирани пътища има в цялата област. В Родозем, където обявиха частично бедствено положение, преля река Арда. Към 2 часа страшен тътен, реката преливаше, излезна върху моста. Беше много страшно, такава реката не съм я виждала. Реката отнесла офиси и коли. Тук имаше една постройка, вътре ми стояха машините на автомивката. И всичко е паднало с шкарпата. Един бус, който беше паркиран там, с едно АТВ вътре. И всичко го отнела реката. Точно на това място зад мен се е намирал колекторът на община Родозем. Реката обаче го отнесла по пътя си. Колектора събира отпадните води на целия град. И той трябва да бъде незабавно възстановен, защото това ще предизвика абсолютно екологична катастрофа. Реката наводнила и този вец край село Средногорци. През целия ден работниците се опитваха да разчистят наносите и дърветата, затрупали машините. Машините са извън строя. Срещу природната стихия не може да се бори човек. Частично бедствено положение обяви и община Девин. Там река Триградска заля мост и откъсна от света няколко села. Още по тази тема, всъщност тази тема е темата сняг и дъжд. 500 000 семейства без ток и вода. Аварийните екипи не могат да преборят стихиите. Преспи на запад и порой на изток оставиха без ток близо 500 000 семейства. Надявам се, че към този час бройката е понамаляла и се отстраняват авариите. Помните, при предишния снеговалеж голям проблем беше бавното отстраняване на прекъснатите на авариите. Виждате и кадри от обстановката и през вчерашния ден. Затварят пътища, да не затъват коли. От първа страница на Стандарт ви показвам и снимка, която пък показва прекършени от снега дървета, които помляха автомобили в Разград. Влакове замръзнаха, тирове на опашка, спасиха румънец, събудил лавина. Кметови депутати хванаха лопата. По този начин анонсират всичките си вътрешни страници, посветени на стихията. Снега остави над 450 000 души без ток. Това също е първа страница, само че на вестник Дума. Софиянци газиха вчера до колене в сняг, въпреки опитите на столична община да направи обществените места проходими. Да, не мога да се оплачем. Виждайки какво става на някои кътчета, няма проблем. София е почистена, включително и спирките на градския транспорт. Излезеш от малките улички, където е възможно колата ви да не излезе много лесно. Да, там има проблем, но излезеш от малките улички нямаш никакъв. Вадят закъсали коли, реки се надигнаха, дъждове се будиха свлачища. Ето една ситуация, снимана и показваща ситуацията в Две могили, община Две могили. Всички пътища останаха затворени поради снегонавяване. Ани казва за Велико Търново, да, един от районите, където имаше проблем с пътната обстановка. Коли стояха под преспита дълго време, още в репортажа. Транспортната криза в Великотърновско започна от този паркинг за тежкотоварни автомобили на международния път Русе-Свиленград. При първия снеговалеж превозните средства над 12 тона бяха спряни от движение. По обед се наложи дори забрана за леки автомобили. Шофьорите мръзнаха с часове в преспите, принудени от обстоятелствата да бъдат на път. Спряхаме тук. Сега чакаме да отворят пътя. Няма да се връщате, ще чакате. Ще чакаме, какво добре. Аз момчето ни чака на болницата, изписан. Трябва да продължим. Ще чакате или ще се връщате? Ами ще чакаме. Налага се да идем до Русе. След обедните часове ситуацията в областта се нормализира. Отворени бяха основните пътни артерии. Единствено непроходим за всички превозни средства остана прохода Твърдица Елена и някои пътища в Свищовско. Част от водачите недоволстваха от чистенето на пътищата в Търновско. Какво е състоянието в Ловешко и в Троянско? Ами, там е по-добре пътят от тук. По-добре е почистено. Къде пътувате? Търново беше добре почистено. От Търново насам вече ми за Русе. Други пък подходиха с разбиране към службите. Сега пътуваме добре. Като имаме се напред колко сняг се изсипа, сметам, че долу горе са добре. Долу горе е почистено навсякъде. Град Велико Търново и населените места в общината също бяха в плен на снега до обед. Наложи се частично мобилизиране на военни и ситуацията в града се нормализира.
Тези, които предпочитаха влаковете като по-сигурен транспорт, преодоляващ и зимата, и преспите, някои от тях са се подвели. 5 часа пътниците от влака Варна-София зъзнаха на гара Мадара. Композицията, пише Стандарт, бе блокирана от 8.55 вчера сутринта. Пътници разказаха, че вагоните били препълнени, в тях имало и деца. По думите им, причината за инцидента била повреда в електрическото трасе от Снеговалеже. Един от пътниците е разказал как от БДЖ им обяснили, че има проблем с контактната мрежа. Виждате и кадри, които показват ситуацията с блокираните и влакове, и композиции от снега. Много населени места без ток. Възможно да е възникнал такъв проблем. Вижте какво казваха. По електропреносната мрежа за влаковете. Вижте какво казваха пътници от влака. Мисля, че това е същия влак, който е стоял много време на едно място. Ами 3 часа близо чакаме. Дами, да влезте в гардешните, колко е топло там. Защо много е студено? Няма никакво отопление, няма туалетна наблизо. Имаше ли кой да ви информират колко време ще стоите? Ми, хората, които обслужват гарда и самите, те не знаеха за колко време ще отстранят явно повредата. Павлова критично е в Североизточна България, навевания сняг и никаква видимост. Хората да тръгват на път, ако им се налага, и да са подготвени колите с зимни гуми. Мисля, че това не би трябвало да го коментираме в средата на януари. И пълни резервуари да са колите. Хората са заредени мобилни телефони. Съвети от Лиляна Павлова, това от 24 часа. Ние по тази тема, въобще темата с снега, актуалната обстановка, след малко и в новините с преки включвания от Агенция пътна инфраструктура и не само. И с столичния кмет Йорданка Фандъкова ще говорим за начина, по който се справят в най-големия град власт. Що се отнася до топлината в къщи, беден си, ако у вас не е 21 градуса, 2,9 милиона души пестят от отопление, според доклад до парламента. България да приеме национална дефиниция, кои са енергийно бедните, и тя да включва критерии за поддържане на нормална температура в жилището. Това предлага председателя на Икономическия и социален съвет Лалко Дулевски до парламента. В общи линии 21 градуса са посочени като един праг, в който ако нямаш възможност финансова да поддържаш тази температура, трябва да си в графа енергийно беден. 140 потрошени за 24 часа в Пирогов. Много внимавайте. След многото преспи, знаем, че идва студа. С студа идва леда. Да, очакванията са за заледяване, особено там, където има вятър, докато в района на летището, където се намира нова телевизия, вече, нали забеляза, вече е заледено. Просто така, внимавайте да не си счупите нещо. Внимателно, защото трябва да се предвижваме. Спираме, разбира се. Като кажа, шофираме, а най-ефтино в последните 6 години, труд разказва за бензина и дизела на цени от 2009 година. Петролната и газова асоциация прогнозира, че спада ще да продължи до 2017 година. Цените на бензина и дизела за пореден път бяха намалени в големите вериги бензиностанции у нас, като нафтата вече е с около 5 стотинки на литър по-ефтина от масовия А95. Една реплика на Бойко Борисов от края на миналата седмица, в момента в който влезе в конфликт с шефа на работодателската организация КРИП Кирил Домощиев. Репликата беше, защото Кирил Домощиев поиска оставката на Румяна Бъчварова заради неразкрити поръчкови убийства. Репликата на Бойко Борисов беше, когато държавата даваше пари за неговото футболно хоби, защо не се държеше така. А защо в момента бизнеса не намали цените, например, на хляба и на останалите продукти, при условие, че бензина, цената на бензина пада. И при условие, че като се е дигала, се дигали и цените, с аргумент цената скача. По тази тема в студиото прелюбопитни гости. Мика Зайкова, финансист, бивш синдикалист, човек, който разбира от тези процеси, и госпожа Кокушева, която оглавява пък асоциацията Помогни ми. Хлебарите и сладкаро-производителите, мисля. Да. Така че очакваме интересен разговор от двете дами, които да ни внесат и яснота по отношение на падащия бензин и изобщо всички петролни продукти до крайния потребител, и това те как определят крайната цена за продуктите, останалите, които ползваме. Хляб, изобщо от голямата кошница, така наречена, дали се очаква намаление на цените? И ако не, защо? След като горивата са най-евтини от последните 6 години, според тази публикация. През декември 2009 е имало подобни стойности на настоящите. С последното поевтиняване, понижението на цените от началото на годината е над 7% при дизела и близо 4% при бензина. Като стана въпрос за финанси, да ви припомним, че днес след новините в 8 в студиото ще влезе бившия министър на финансите Симеон Дянков от кабинета Борисов 1, знаково лице от управлението на Борисов от миналия му мандат, така че от дълго време не е говорил, ще ни бъде интересно да коментира и това, което става в момента в България и не само. Симеон Дянков, гост в предаването ни след 8.
Петролът най-евтино от 12 години падна под 30 долара. Идва ново намаление при горивата. Темата присъства и в 24 часа. Една криминална история. Бивш кмет, заподозрян за изнасилване, поканил 16-годишна в стаята си. Родителите пуснали жалба срещу Иван Евстатиев. Чета ви от новинар подробности. Бивши кмет на Стрелча Иван Евстатиев е бил разпитан в полицията, след като 16-годишна момиче е подало жалба за изнасилване в местен хотел. Случката се е разиграла в хотел Средна гора в града и преди това вечерта било обилно полята с алкохол. Явно е пила много. Които гледаме, какво ни показват? Това, което виждаме, е протест на граждани в Стрелча, които са излезли. Не знам доколко има натрупване чисто политически, но така или иначе много хора на площада, възмутени, протестиращи, след като са научили за тази информация. Момичето се оказало дъщеря на бившата секретарка на Евстатиев. Между другото, самия Евстатиев в момента е общински съветник. Той е бивш кмет, но продължава да е в местната власт. В районното управление на МВР в Панагюрище и в полицейски участък в Стрелча е бил получен сигнал за сексуалното насилие. Той е на 56 години въпросния Евстатиев. Това е потвърдил говорителя на полицията в Пазарджик, Мирослав Стоянов. Да видим, ако има атмосфера от протеста. Още. Това е било. Няма ги изказванията на хората, които са били на площада. Така че продължаваме напред с още една криминална информация. То всъщност това е интервю с шефката на Седмо репил в София, Ани Петрова. Явно във Фейсбук някакви страхове са се породили сред жени, че има зачестили нападения над жени, особено в квартал на Дървеница. Затова я питат, вярно ли, че се е появил нов Жоро Павето, както твърдят жени във Фейсбук, напада и в Дървеница. Тя отрича да има такова нещо. И са тези жени, които твърдят във Фейсбук, имало такива хора, които са свидетелствали от личен опит. Имало страх за такива нападения. 68-ма, 70 някоя година София е скована в страх заради така наречения Жоро Павето. После има и такъв имитатор на неговите престъпления, но шефката на Седмо РПУ успокоява, казва, няма такова нещо. Дано наистина да няма такова нещо и дано да няма и хора, които да нагнетяват по тази тема. Знаеш, че страха много лесно по Фейсбук може да се предаде с три поста, дето не знаеш кой е първоисточника. Дано да няма умисъл в това нагнетяване и дано да е права Ани Петрова, да. На Седмо РПУ. А иначе тя посочва други проблеми, които срещат с работата си. Например, че патрулките им са счупени и полицаите работят с частните си автомобили. Това е интервю в Телеграф. Убиха сводника Пинко с 20 присъди и 10 автомобила и още криминални теми. Петър Василев няма един работен ден, но е държал проститутките в Ботевград, продавал жени в Италия, съобщава 24 известно, часа. Защо той не е в затвора, не разбирам. С 20 присъди пък на свобода, за да бъде убит. Ето го, 36 годишен, с 20 присъди за различни престъпления, държи 30 проститутки в района на околовръстното край Ботевград. И това всички го точно, знаят. Да. Свободата в събота вечер му е коствала живота. Свободата му. Труп е открит на паркинг града около 21 часа от роднини в една от колите. Тук виждаме снимката на убитото момче в Враца. Поничките от Враца може да притискат свидетели. Прокурори са го казали. Въобще следим с особено внимание обществените настроения по този случай. Протестите продължават. Първанов, минава малко към политически сюжети. Първанов иска промени в Конституцията. АБВ маха част от бариерите за президент. Това е публикация от Стандарт. Консултации за поправки в Конституцията преди изборите за държавен глава започва АБВ. Това, което е поискал като промяна Първанов и всички се питат за кого всъщност се иска тази промяна, да няма изискване, 5 години да е живял, последните 5 години преди да се кандидатира кандидата за президент в България, така че за кого иска тази промяна Георги Първанов е загадката. Има предположение. За президентски вот през есента Първанов търси обединение с БСП през Станишев. Това пък е заглавието в труд. Лидера на АБВ заговори за промени в Конституцията, с които да отпадне изискването кандидат-президентите да бъдат родени в България. Така на практика той даде знак, че ще трябва да се отпуши възможността родения в Украина, шеф на партията на европейските социалисти Сергей Станишев, да участва в надпреварата за държавен глава. Странно ми звучи точно такава идея Първанов, но пък имаме право да го подозираме до момента, до който не разсея това наше подозрение. С интервю в студиото каним го да каже заради Станишев ли прави някаква поправка. Аз за друг живял извън България си мисля, че може да е предназначена поправката, но нищо да ще го питаме, като дойде Георги Първанов. Надяваме се това да е скоро. Да.
Първанов иска консенсусна кандидатура преди вота. Има новини покрай АБВ, включително и много остри условия, поставени по отношение на Ирина Бокова за шеф на ОНЕ. Така че е интересно какво смятат да правят АБВ. Ето го и тук АБВ иска нови правила за избор на президент. От 24 часа обаче тази страница изкарах заради друго заглавие. Янева Гейт, бил сценарий срещу Борисов, Цацаров и съдебния съвет. Ясен Тодоров, това е шеф на етичната комисия към Висшия съдебен съвет, имаше подозрение, че той може да е автор на този СМС, който казва: господин премиер, искаха пак да ви викаме, Лозан Панов искаше да ви викаме, но не го приехме. Едното подозрение беше, че е Ясен Тодоров, а другото Димитър Узунов от записа на двете каки се твърдеше... Друг член на ВСС. Да, че той е близък до премиера и че е неговия човек в Висшия съдебен съвет. В общи линии и двамата, не в общи линии, в конкретни линии, и двамата отричат те да са информирали Борисов в този СМС. Ние пък поканихме Яне Янев днес. Скоро не се е появявал, но самия Яне Янев изведнъж в ситуация, в която се търсеше обяснение за източника на СМС-а. Яне Янев каза: аз го написах, аз го изпратих. За сега не е уточнил защо, ако го е изпратил той, е в първо лице единствено число. Има допълнение към обяснението му. Снощи го гледах по BTV при Светло Иванов, който обясни, че СМС-а му е изпратен от служител в ВСС, каквото и да означава това. Но не и той го е препратил, но по начина, по който е написан граматически този СМС, означава, че би трябвало да е член на ВСС, който взема решение и гласува, макар че такова гласуване и решение за привикване на Бойко Борисов в съвета въобще не е имало. Но така или иначе, Яне Янев ще бъде гост в нашето предаване, който сам в разгара на многото въпросителни около този скандал се появи и така пое отговорност: аз съм човека. Прикрива ли някой? Дали прикрива някой от Висшия съдебен съвет, ще го питаме и се няма да получим отговори. Яне Янев по темата с СМС-ите. Всъщност, за тези, които са пропуснали, най-общо казано, скандал се състои в това, че Бойко Борисов първо, че изпраща СМС на Лозан Панов, шефа на Върховния касационен съд, и второ, че е информиран какво се случва там от кухнята, отвътре. Би следвало двете власти да са независими, затова има изострена чувствителност за всеки един момент, в който това се опровергава. Независима ли е съдебната власт от контрола на изпълнителната, би следвало да имаме отделна изпълнителна власт, отделна съдебна власт. Би следвало. Така че темата е важна. Карикатурата е свързана с СМС-ите на Комарницки от последна страница на Вестник сега, макар че смесва и темата с ООН и Ирина Бокова. Желанието на АБВ и на Георги Първанов България да номинира за шеф на ООН Ирина Бокова, в момента управлява ЮНЕСКО. Даже и заплаха и намек, че ако управляващите от ГЕРБ не го направят, ще си отеглят подкрепата. Има един факт: до сега България официално не е номинирала нито един от кандидатите, които неофициално циркулират. Това е Ирина Бокова и Кристалина Георгиева, еврокомисаря. Вече някои държави започнаха официално да издигат твоите кандидатури, но към карикатурата на Комарницки. Карикатурата показва разговор между лидерите на АБВ и ГЕРБ. Помисли си само, ако изберат Бокова, ще може да командваш СМС и съвета за сигурност на ООН. Казва Първанов. Казва лидера на АБВ на Борисов, да. Препускам още по темите, за да остане време и за моята новина. Вестник Труд твърди, че син на върховен съдия е удрил полицай и ги е плашил с баща си. МВР крие за заловен с дрога в началото на 2015. Марк Стайков, син на съдията от Върховния касационен съд Евгений Стайков, е бил хванат да отглежда и разпространява наркотици в София. При задържането си е нанесъл удари на полицаи. Баща му е виден юрист, твърди Труд, и че случай е бил потулван. Ченалова, Пеевски одобрява назначенията на съдиите. Публикацията е от Капитал Дейли. Бившият председател на Софийския градски съд Владимира Янева, това го знаете от новините, получи една година условно по делото Червеи. Първа страница на Вестник сега. Безработицата намалява, внасящите осигуровки също. Вота на недоверие, ако такъв има скоро внесен от опозицията, ще е за провал в здравеопазването. Ако БСП и ДПС тестват подкрепата за цялостна политика, осигуряват 6 месеца спокойствие на ГЕРБ, твърди Труд. Вървим по първи по-видим ръст на автопазара след кризата. Това е водеща тема на Капитал Дейли. Става дума за купуването на автомобили. 16 милиона лева изтеглени чрез кражба на самоличност на висши менеджери. Прокуратурата, ДАНС и МВР продължават разследването на аферата. 24 часа съобщава за 16 милиона лева, които са били източени от 10 европейски клона на международни компании само за 90 дни. Ожилването е извършено чрез кражба на самоличност на висши менеджери. И снимката от първа страница отново показва ситуацията в страната. Сняг, лавини, потоп.
Ще доставим минутка-две и за сигналите в моята новина, преди да дадем думата на Гери Макоданска и прогнозата за времето днес. Много важната информация. Рано сутрин или имаш още нещо да ни кажеш? И някакви забавни теми от по-шарените страници на вестниците, че Леонардо Ди Каприо иска да играе Владимир Путин. Актьора се интересува от руската история. Елизабет II пък ще да празнува рождения ден с улично парти за 10 000 души. Кралицата ще става на 90 години през април, но купона ще да е през юни, да е жива и здрава. И една информация за тези, които хапват през нощта. Бъдете внимателни, защото се оглупявало от ядене през нощта, твърдят учени.